Говори за долни чифлики, всички регионални на типа са долни чифлики, са типа с 2-13 от Наполова и Варна. Напълни догоре чашите, горе чашите. Да посрещнете усмивката, прегръдката на така желая всички нас. Супер създание на България, Криско! Още по-излече! Jean-Michel
Горещи аплодисменти за целия Дипос 2013. Да сте живи и здрави, часът е точно 12. Сега е време да станем всички на крака и да пипнем нашите сърца.
Честит празник, скъпи абитуриенти! Невероятни сте! Невероятни сте! Вие от кое училище? Долни Чифлик, заповядайте. Първа представителна двойка. Долни Чифлик, втора представителна двойка. Ау, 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 ау. Какво бе? Айде, влазайте, Чадо, влазайте, Чадо. Тук е български Антонио Бандерас. Пардон, то прилича на Джордж Клуни. Не, пардон, на Джеки Чан. И искаш дама да търсиш? На здраве само ми казваш. Я пак служи учено. Приличаш ли работа по-рано? Да. Така. Няма да има жури с папионки, което е корумпирано и както винаги 3 часа преди конкурса знам коя ще е победителката. Да. Аплодисменти за нашите участници. $12,500 човека, когато кажа спират да дишат. Претендентите за титлата Мис и мистер Абитуриент. Музиката е Джулиан. Да чувам аплодисменти. По-силно де. Айде, мързиници, разберете се. Ставаш рапър. Така. Идеално. Перфектно.